Здравейте хора, аз съм Наско и вие сте с Nasco's Adventures. Не бях качвал от няколко месеца, защото реших да си взема една голяма почивка, понеже бях много зает. Но все пак се завръщаме с едно ново видео, а именно топ 5 мита за T-Rex, които науката разби. Нека започваме. Тиранозавър Рекс е живял в края на периода Креда, преди около 66 до преди 68 милиона години, като е обитавал земите на днешна Канада и САЩ и се е срещал най-често в гористи райони. Той е бил един от най-големите тероподни динозаври, оцелели до края на масовото измиране. Мит номер 1. T-Rex е бил най-големият хищен динозавър. Всъщност, въпреки масивната си физика, Тиранозавър Рекс отстъпва по дължина и вероятно по маса на спинозавъра, който се смята за по-голям по тези показатели. Въпреки това, T-Rex остава сред най-здраво телесно устроените хищници с мощна захватка и здрава костна структура. Мит номер 2. Ако не се движиш, няма да те види. Анатомичните особености на черепа показват, че T-Rex е притежавал стереоскопично зрение, подобно на това на съвременните хищни птици. Това би му осигурило отлично възприятие, дълбочина и висока зрителна острота, независимо дали плячката се движи или не. Мит номер 3. Предните крайници са били безполезни. Изследвания показват, че всяка от ръцете е можела да упражнява сила, позволяваща повдигане на обекти с маса до 180 кг. Крайниците вероятно са участвали в стабилизиране на плячка, изправяне от легнало положение или дори в поведенчески актове, като чифтосване. Мит номер 4. Имала изцяло люспеста кожа. Въпреки че повечето фосилизирани кожни отпечатъци показват люспестата текстура, някои открития при по-млади екземпляри от свързани видове предполагат наличие на пера, особено в по-ранните стадии от живота. Най-вероятно T-Rex е притежавал различно покритие в зависимост от възрастта и адаптационните си нужди. Мит номер 5. T-Rex е пряк прародител на съвременните птици. Макар T-Rex да споделя много черти с птиците, включително кухи кости, бинокулярно зрение и вероятно пера, той не е техен пряк прародител. Съвременните птици произлизат от по-малки перати тероподи, като Археоптерис и представители на групата Минараптори, които са по-близки до птиците от еволюционна гледна точка. Това беше видеото, надявам се да ви е било полезно. Ако искате да научите още много интересни факти за преисторическата мегафауна, може да се абонирате за канала. Освен това, ако сте рибари, може да погледнете миналите ми видеа в канала, защото там има много интересна информация. Това беше от мен. Чао!